Ready? Ready. Try to boiling a river. River not boiled. River not boiled. Тя, знаеш, ни ще бавам с водата, кулите. Фърлят и ни гледат попеша в огъня, попеша се нагрява, намазват го с кръв и го фърлят в морето. Примерно отвън се охлажда, а кулата го лапаш от мириш на кръв, нали, той почва да се стопля, примерно обратно, докато прегрея кулата. И бах ти камъка. Nuclear fuel. This is Russian nuclear fuel. Добре, значи с някакъв камъка мога да се топлим, да. Както сървайва пицата. Дали ще изсъхне? Настя!